Здравейте хора, аз съм Александър и в смисъл канала ми е Coolboy BG. Както знаете, днес ще снимаме клип на Пропхам. И когато музиката чувате, това от мой приятел телефона, той също снима клипи. Канал се води А49 и така започваме да играем. Няма много да играем, да знаете. И започваме. И хора, той нещо се отдалечи и аз не знам защо. И да започнем първото въртене на играта. Върти се много добре. И плюс парички. Парички. Точно не ги искам. И давайте вземам нов. Така е, това е играта, хора. Ще поиграем. Напишете ми в коментарите дали искате да направя поредица на играта. Това са кутийки, които може да отваряме. Както знаем. Това. Да започваме. Всяките рампаци. Те се води, да ви кажа, като игра за телефон, като тази игра. Не знам защо съм с този, но уж излезе хора, просто когато говоря нещо ми става. И затова идвам тук. Когато снимам няма да говоря. Край. Това са ножовете. Хора, едно да кажа едно нещо. Изтегля съм си една много тъпа песен и ще я прескоча. Извинете. Вау! Точно за него са посветени тези ритми. Димчо, MWP, Черноморска, наркотици, повече от ямайци, криви улици с много знаци. Пак сме в джаза, дори не помня какво ми каза. Лоши са хити, тяки лелки, а по новините говорят за престрелки. А квартала, какво се случва, Бог ни забрави. Пак кафета
полицаи, с униформи или без стари или млади. Знам, че всички сте лайнари, от Бургас до Варна димчовади. Дай за палката и да го палим, друго не остана, куда капана. На Гучи Прада, Фенди, Долче и Габбана. Будини към седмия, моята тераса, как ми съхне Адидаса. Аз пак на дърваза, търпам фаса, главата ми пак ще мяза на ваза. Дъвко тука хайлайфа, слагам се найка и почвам да ги псувам на майка. Върши долни, умряхме гладни, кажи ми после как да не сме гадни. Не могат да ме спрат, даже че белезници, улицата е казарвани за горици. Варна, Бургас, you know, Димчо, hey. Ще почне сега, може би другата музика. Хора, до мене, преди да ви пусна приятели ми музика, имам приятел до мене, канал му е А49, може да го посетите, ще оставя линк долу в описанието и пускай музиката, няма да говоря. Добре, ще видим. Чакай само да се включи. И двамата играем на почти една и съща игра. Играм на същата игра. Да. Нещо... Един приятел ми каза да е тази музика. Яка е. Hell Neighbor. И почваме в ритъм. Наистина. Хора, извинете, изкъсих телефона. И се абонирайте за моя канал. Ще оставя линк долу в описанието за на един мой приятел канала, само да опитам. Как се казва, защото малко трудно ще се намери и бай-бай! Спря клипа. Той спира клипа за това. Хора, мисля това да е за този клип и абонирайте за канала ми и до другия път. Съчу.